Сега пуната! За Стойко! Също! За най-добрия автомотьор! С автовозите също, Стойко! Хо! Капира в автомаркера! Хей! Ми грасте е са! Ми грасте е са! Не мерцедесоса! Окало АМГ-то е и в чоско. За най-големите курвари, нашите братя, тарикати. Нашите братя, тарикати, по цели нощи не спали. От Николай Сесано. За най-големите курвари, нашите братя, тарикати, тарикати. А ни ли ле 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 ле. Бас, де кел, де бас, де. Ани му прав, стрелай! Заедно в ето видео! Видео Боби! Брат Ябаница! Изпрати ми майка, изпрати ми майка, 7-8 лева, да си купя майка, 1 кило ракия, да се напия, мъката да скрия, обичах аз една жена. Но тя с мен се подигра и сърцето ми е тя. И за нея аз пея, Боре! Грях ти е това, да обичаш истински жена. И сърцето ми е тя. И за нея аз е. Яман, аман, аман, аман. Хоу, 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 хоу. Амари пралинге, тигиля баба. Айде, Иване, хей! Айде, бе, Стойко! Айде, бе, Ники! Айде, бе, Ичо! Той келела! Хази тума реваса! Хей! Кичи го ти келена! Кичи го ти келена! Продължаваме от Иван, брата на абитуриентката, за всички приятели гости, от нашия колега от САК за нещо да направиш. Айде, братчето ми! Айде, папо! Айде, папо! Само! Значи от Иван иска всички дами, дамите да дойдат тук на дансинга, всички момичета. Да видим дали може да играят, дали не.